И към още един протест, но у нас Волен Сидеров поиска оставката на столичния кмет Йорданка Фандъкова. Повод за това станаха неделните протести, организирани от партиите Ред, законност и справедливост и Национален фронт за спасение на България. Участници в тях демонстрираха и пред партийната централа на Атака. Според хората на Сидеров това е било незаконно. Това се случи вчера под прозорците на Атака и стана повод за продължение на войната, която от известно време върви между националистите и двете политически формации. Всички псевдопатриоти, измекяри и всякакви помяри не са на околчица, а правят мръсоти точно в този ден. Вчера въпросните измекяри в лицето на Яне Янев и Валери Симеонов направиха едно мръсно изпълнение срещу партия Атака. Въпросните две партии извършиха нападение на централата на партия Атака, хулигански действия, незаконни действия. Сидеров показа уведомленията на протестиращите до общината. В маршрута им не е записан адресът, на който се намира партийната централа. Според националистите случилото се е провокация. Политическа поръчка на ГЕРБ срещу Атака, която става със съучастието на Столична община, на кметицата Фандъкова, на ръководството на СДВР. По думите на Сидеров е имало пряка заплаха за живота и здравето на хората му, които са били в сградата. Защото ако бяхме тук в централата, просто щеше да има струшени глави, ръце и крака на тези лумпени. Ще отбраняваме всяка наша територия по начин, по който ние преценим за добре. Националистите искат уволнение и за Красимир Димитров, който отговаря за сигурността в столичната община. Заместник кметът Мария Бояджийска и досегашният директор на столичната полиция Валери Йорданов пък трябвало да бъдат разследвани от прокурор, задето допуснали протеста. От общината напомниха, че режимът за провеждане на митинги е чисто уведомителен, а за тяхната охрана се грижат организаторите им и полицията. Въпреки това кметът Йорданка Фандъкова изискала от СДВР пълна информация какво точно се е случило пред централата на Атака. В своя позиция от РЗС обясниха гнева на Сидеров с гузна съвест, тъй като не знаела как иначе да обясни помощта си за избирането на кабинета Орешарски. От Национален фронт за спасение на България заявиха, че, цитирам, е под достоинството им да коментират клеветите и каруцарския език на Волен Сидеров. Валери Симеонов ще си потърси правата по съдебен път. За новините на Нова, Калина Влайкова.